танца. Малки деца. Здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли в Морската градина във Варна. Аз съм Галин Георгиев. От тук ще ви направим свидетели с нашето директно предаване на празненството от Варна по случай 136 години от освобождението на България. На днешният празничен 3 март в Варна са решили да отпразнуват празника с един концерт, наречен Гайди за 3 март. Виждате зад мен на това островче в Морската градина, в езерцето, познато на всички деца в Варна, събрани вече няколко десетки гайдари, които започнаха и своите изпълнения. Този, който обаче измисли празника, е Милен Минков. Сега да започнем и с него. Вече десетки хора, дори бих казал стотици има в детския кът. Това ли беше предварителната ти идея? Това ли искаше да видиш? Това исках да видя. Благодарим на времето. Както се казва, Господ е варненец. Даде хубаво време, слънце, така че всеки, който иска да дойде да се наслади на тази хубава музика и на този прекрасен ден е добре дошъл. Цял ден сме тук в парка, в детския кът. Ще се забавляваме, ще се усмихваме, а има какво да се чуе и най-вече какво да се научи, защото ние сме длъжни да покажем българския дух, народния дух на всички, които са тук, зад малкия екран. Заповядайте, очакваме ви. А след половин час ще видим и нещо, което и ще чуем нещо, което лично аз не съм виждал и чувал. Химна на България, изпълнен с гайди. Ето тези момичета и момчета, между другото много хубава униформа, нещо повече за нея. Благодаря ти, това е автентична четническа униформа с естествено автентичните мартинички. А сега мисля, че имаш да обявяваш след малко, т.е. и танц, така че можеш да... Напред в програмата. Милен отива и към другата площадка. Всичко тук се развива на няколко площадки. Ще има свирни, танци, песни, викторина с въпроси, които включват точно въпроси за освобождението на България. Ще видим един малък опълченец, малко по-късно. Всичко това ни очаква в Варненската морска градина. Много са събитията днес, с които градът отпразнува 136-та годишнина от свободата. Всички тук се поздравяват с честит празник, така както преди 136 години българите са се поздравявали с честита свобода. Като говорихме за събитията, не трябва да забравяме, че те започнаха още в 9 часа и завършват в 18:30. Сега обаче да се насочим и към другата наша площадка, където започват и танците.
Милене, какво виждаме в момента? Видяхме танцов ансамбъл Искра с ръководител Петър Иванов, сборна формация от Варненски училища. Благодаря ти. Сега мисля, че следва една викторина. Следва една викторина за абсолютно всички, които знаят. Искам малко място. Благодаря ви. Благодаря. Ето тук излизам напред. И веднага почвам да питам. И аз сега да видя. Ти знаеш ли какво се е случило на 3 март? Не. Как не? Добре, кой знае какво се е случило на 3 март? Да дигне ръка. Я, ето отивам при този тук. Младеж, ела тук. Младежо. Какво се е случило на 3 март? 3 март е денят на освобождението на България. А точно знаеш ли какво се е случило? Какво точно се е случило на 3 март? Не. Не. За договор, нещо. Някой чувал ли? Помагат на България. Русия са дошли да помагат на България за освобождението. Добре. Окей. Коя година? Колко години празнуваме от тогава? Не знам. Ама знам коя година. Коя годината от освобождението? 878. Я тогава сега да видим има ли математици. Колко години празнуваме от тогава? 136 години. Добре. Някой може ли да ми изброи поне 4 войводи? 4 войводи. Я, ето. Аз знам, че ти знаеш много повече, но кажи. Стефан Караджа, Хаджи Димитър, Филип Сочио, Панайот Волов и Георги Бенков. Браво! Защо не ръкопляскате? Защо не ръкопляскате? Така, и още един въпрос с много повишена трудност. Кога се е освободил град Варна? Някой знае ли? Я да вие, красавице, кога се е освободил град Варна? 1878. А датата? Без подсказки. Сещам. Не се сещаш. Някой знае ли коя е датата? Ти вече отговори. Някой знае ли коя е датата, която се е освободил град Варна? Кажете, господине. 26 юли 1878 година. Добре, имаме участник, познал точните резултати. Много се радвам, когато има хора, които знаят точните отговори. А сега искам тук да поканя при мен малката Ива Иванова. Здравей, Ива. Здравей. На колко години си? На 5:30. На 5:30. Ти сега ще ни изпееш една много хубава песен, обаче аз искам преди това да разбера кой те научи на тази песен. Мама и тати. Мама и тати. Добре. Тази хубава носия кой я уши? Чичо. Чичо. А той Чичо шивач ли е? Не, просто уши. Просто я уши. Добре, тогава, Ива. Ами, даваме ти микрофона. Ела тук. Ела тук по средата, за да видят всички като една истинска, голяма артистка. Я ръкопляскайте. Аплодирайте, Ива. Ива е само на 5 годинки и ще ни изпее една песен, която се нарича Божур, Божур. Готова ли си, Ива? Давам ти микрофона. Голяма усмивка. Bonjour, malele, Alan, bonjour,
Браво на малката Ива, обаче талантите ни продължават. Това пък е Виктор, той е на 9 години. Може би се питате каква е тази униформа, да научим от него. Това е опълченска униформа. Виктор е пристрастен към историята на България, а сега ще ни изпълни нещо. Какво е то? Опълченците на Шипка. Част от опълченците на Шипка от Виктор. О, Шипка! 3 дена младите дружини, как прохода бранят горските долини. Трепетно повтарят, на боя реват, пристъпи ужасни, 12 път. Гъсти орди лазят по урвата дива и тела я стелят и кръв я залива. Бури подър бури, рояк след рояк и Сюлейман безумни сочи върхът пак и вика: търчете! Там са ръите! Йордите тръгват с викове сърдити. Ялах грамовно въздухът разпра, върхът отговаря с други вик: ура! И с нов дъжд куршуми, камъни и дърве, дружините наши, оплискани с кърви, пушкачи отблъскват, без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи, един враг повече, мъртъв да положи. Пушкала тегна, турците реват, наспи налитат и падат и мрат, идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи орловци, като лъве тичат по страшния редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е люд. 3 дни вече се бият, а помощ не иде. От никъде взора надежда не види. И братските орли не хвърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх, качепа спартанци под сгънта на Ксеркса. Аплодисменти за Виктор, за всички вас, да ви кажа в шатрата, ето в тази посока, бялата шатра, можете да си направите снимки, там има автентични костюми, а сега всичко продължава с още варненски таланти. Абсолютно продължаваме само с варненски таланти. Искам да поканя тук фолклорна формация Искра. Заповядайте, нареждайте се и да чуем един варненски танц. Нали така? Музика!
сега дайте. Я искам само малко да останете само тук. Ето тебе, хващам си тебе. Искам да ми кажеш защо избра да танцуваш народни танци. Защото ми харесват. Български са. Български са народни. Кой те запали? Мама, татко, чичо? Сам. Сам. Похвала. Ръкопляскайте му. Значи, ако има повече деца, как се казваш? Радо. Радо. Като има повече такива като Радо, нашите традиции и история няма да умре, а точно обратното ще пребъде през вековете. Поклон пред вас, деца, пред всичко това, което правите. И искам да обявя една награда. Днес всички, които са с народни носии и са дошли в детски кът Варна, могат да играят на всички атракциони, колкото пъти искат, където си поискат. Така, ние вървим нататъка по сценарий и аз се придвижвам, където ще дам начало, благодаря ви много, където ще дам начало на кулминацията, а именно изсвирването на химна. Вече съм тук при гайдарите. Момчета, готови ли сте? Да. Ето е кулминацията на цялото тържество, националният химн в изпълнение на всички тези гайдари. Това е кулминацията на празника. Той обаче продължава тук цял ден по стара българска традиция с народни песни, с хора, които ще се вият тук. Всъщност това е част от гена ни. 3 март е някъде дълбоко заложен в нас. И тогава, когато свършат думите, когато не можем да изразим какво чувстваме, тогава може би започва именно хората, което вече ще се вият на площадката, на която бяхме преди малко. Искам сега да споделя един мой спомен, свързан с химна за най-емоционалното изпълнение. Вероятно много от вас си спомнят кога са го слушали за първи път или кога най-много им е въздействало. Когато българските спортисти са били на стълбичката и са се просълзявали заедно с тях, аз също искам да ви споделя един подобен личен спомен. Той е свързан с един турнир по футбол за жени. Тогава в Албена техниката просто реши да откаже точно в момента, в който трябваше да засвири химна на страната домакин България. Тогава капитанката на отбора, ако не се лъжа, това бе тогава Елена Пеева, може и да греша, се наведе, каза нещо на останалите състезателки и те започнаха да пеят химна. Той бе подет от 100 или 200 зрители, които бяха на трибуните и това бе едно от, може би не най-чистите от музикантска гледна точка, но едно от най-истинските, най-чистите, най-силните изпълнения, които лично аз съм чувал. Дано сме ми направили свидетели на емоциите, които се вихрят тук в Варненската морска градина. С таланта на децата, с един нов прочит, ако искате, на химна, с изпълнение на гайди, с хората, с това как всички зрители и танцори се хващат на правото българско хоро. От мен довиждане и приятен ден и още веднъж честит празник! На националния празник на България 3 марта.
Нагоре. Аплодисменти! Хорото продължава. Няма да разкъсваме хорото, продължаваме. Приятели, продължаваме да свирим. Празникът цял ден